Пасване. Днес ще оправяме банята, защото днес правихме на варя. Здравейте, Олга. Сега, движението е акарден сири майка плаче. Много беше сложно. Първата част я изпуснахте, обаче понеже я изтрихме с моя апаратор си малко аматюра, я изтрихме без да изпълня. И сега ще разказвам две думи. Тук една далаверка се е счупила. И понеже ние сме византийско и малко ми е сложно тук. И много трудно намерихме частта. По-точно не е много трудно, не знаехме къде да търсим. Говорихме за един умарител от Лорен, който умарител щяхме да ходим чак в Никите да търсим. Обаче в Никите е много далеч първото, което е. Второто, което е... Абе, не си е работа. Дай частта. И как си караме изведнъж, виждаме зад една ограда 10 палета тухли, малко цимент, малко итонг, малко това луна. Викаме, тук ще има. Слиза бай главни молодци. С него е перфектен английски. И какво мислиш, хората не знаят английски? Не, че Ганя го знае, и Ганя не го знае, но те хората и те не знаят, така че не знаят, че Ганя не знае. Но въобще никой не знае, че другия не знае. Да, он си говори на гръцки, Ганя си говори само на хело, хело и така нататък. А важното е, че Ганя си купи частта. И вече си имаме час. Така че сега правим банята и до вечера може да се къпем, че неделя изтървахме, разбираш. Изпуснаме неделята. Ако изтърваме още на неделя, вземем миришен. Решен майна. Да. Да, няма да снимаш тук. Тук няма да снимаш. Да, снимаме да го правим? Да. Добре, само снимаме. Сега в момента и да ви разправям какво правим, нямаме проверката. Сега къде видите какво съм заблучил маркуча. Така, за който не вярва, това е етапата на маркуча. Автомобилна свещ. Асистенти, но може ли? Да отнесеш тази важна част там някъде. В небитието. Аз го заврял там. Да. Това нещо не спаси да имаме вода по дъжда. Ако не си разбрал още. Нашата асистентка нищо не разбира. Тя само ако знае с кой е тръгнала. Вече си поутрина деня, с който тръгна с нас. Ама ние с патока държим фронта, така че. Нали, Пател? Дък. Yes. В този куфър има една голяма жълта отверка, дай. Ако може. Ех, че съм тъп. Пусни бе, пусни бе. Успях. Да, това. И ти ма снимаш? И то било от две камери да ма снимате. Аз на една не мога да лога, вие на две ще ме снимате. Това за чужденците са. Вземи. Не мога да фугам, защото тук държаш и сега обез наведнъж. Сега. Ladies and gentlemen, дами и господа, народни представители, вие другари и другарки. И до момента на истината. Моментност. И латински. Освен английския, който ме накараме, вече латински говоря. Малко. Си е. Дай 14. Ето тия. А 13. Ето 14. Тук отдолу е така служи телефона. Не мое. Мое, как ще ни мое? Ами те не мое. Дай 19 гачи намерихме да дадем.
А? Гайчето бе. Ето те, да. О, боже, гайчето 19 не знам това. Дай малко пауза. Да, няма 19 гайчето, така че ще импровизираме. Я пусни хидрофора сега да поставя. Младши ми, ние сме тук, бе. Не сме да добрите пич. Кай честно. Дай. Някакво не честно ме постави. Мамо. Дай ме разговаряме. Да. И това става. Ще е топ. Браво на нас. Топ сме. Добре. Супер сме. Еми. Момента на истината. Той мина. Той мина. Момента на истината мина. Само трябва да го стигнем. Нагаден сме, нага? Така. Спрем готово. Ми това е. Добре.